Представяме ви Иван Игнатов, един наш бивш ученик и настоящ студент. Здравейте! Здравейте! Можете ли да ни разкажете малко повече за вас? През коя година сте завършили нашето училище? Бивш възпитаник съм на професионална гимназия по транспорт Васил Друмев, като съм завършил през 2022 година. Каква специалност сте изучавали тук в нашето училище? Специалността, която изучавах, беше техник по подиално-транспортна техника, монтиране на пътни превозни средства. Кой ви беше класен ръководител? Класен ръководител, който първо ни пое, беше госпожа Румяна Павлова, но поради най-различни обстоятелства се наложи 12 клас да ни поеме отново господин Светомир Цонев, който ни спрати на Битюренския събал, след това, което продължихме по пътя си. Ясно. Разкажете някоя забавна случка, която ще запомните и ви е направила така по-запомниш се спомен от ученическите ви години в нашето училище. Забавните случки са много, защото не бяхме ни от най-послушните ученици. Трябваше да ни се поскарват повече учителите и да ни дадат съвет за постъпките си. Добре, знаем, че си студент, къде учите, какво и каква форма на обучение изучавате в момента? Студент съм в Русенския университет Ангел Кънчев, втора година, като изучавам технология и управление на транспорта. И какъв ви беше пак въпросът? Какво и каква форма на обучение сте и къде учите? Редовна форма на обучение съм, но по по-специфичен начин ходя на лекции с задушници. Добре. С друго занимавате ли се? Работите ли някъде? Да, работя в Еко-Кошер град Стражица, където по длъжност съм шофьор на тежкотоварен автомобил. Помага ли ви специалността и квалификациите, които сте придобили и какви възможности ви дават? До сега са им помогнали много, защото с тях изкарам от една страна прехраната си и един вид тия квалификации много добре ми влияят на мен. Добре. Какви са ви бъдещите планове, след като завършите висшето си образование, което учите в момента? Имам желание да бъда автоинструктор, след като завърша висшето си образование и да помагам да обучавам по-скоро бъдещите шофьори как да шофират по безопасните ни пътища в България. Може да кажете защо бъдещите ученици, които ще постъпват напред и са те първа 7 клас, да изберат нашето училище? Ако имат желание по-скоро да изучават най-различна специалност в нашето училище, тъй като има най-различни способности за развитие, кариер най-вече, като да са техници, да могат да ремонтират определени моторни превозни средства, да занимават с... Мисля, че имахте също така... Как беше тази специалност? Например, както в Еконта. Да. Такива дистрибуторски фирми. Има доста голям потенциал за развитие. Да, стига да имаш желание да изучаваш това, което искаш, има. Добре, благодаря ви за участието, че не уважихте и приехте нашата покана. За напред можем да ви извикаме пак след като завършите вашето образование, за да ни разкажете повече за вашия опит. Добре, ще се благодаря, ако съм полезен. Мерси.